Да, ами така. Днес реших да говоря на български и да правя видео на български, тук в един пазар. Да видим какви са цените и дали ще мога да снимам, защото, нали знаете, хората гледат малко особено. И новата камера си взех, с нея ще се опитвам да снимам и дано да стане. Ето, казахме в пазара вече. Да видим някакви проблеми ще имаме. Цените са такива. Дано никой да не ми направи проблем. Малко е скъпичко. Изведнъж се качиха цените. Ама няма да пише. Иначе е много хубав пазара, много работа има. Ама последно време е страшното скъп на всичко. Hadi olanı da çekelim. İşleri iyi gidiyor. Tamam. Sevindim. Казва се, всичко е наред. Всичко върви както трябва. Цените са нормални. Да, за картофите и за лука са нормални цените. Teşekkür ederim. Това е района долу за дрехите. Сега ще слезем след малко да ги видим и тях. Малко ме е страх да ми каже някой нещо, ама ще видим. И от тук да снимаме. По-добре от тук да снимаме. Ще слезем, но дали ще можем да снимаме както трябва, не се знае. Хората тук много не искат да се снимат. Ще видим какво ще стане. Дано да ми идва гласа и дано да мога да го монтирам. Нали знаете, нова камера се купи, дано да стане. И продължаваме да видим къде ще ми кажат да спра да снимам. Това са силината. Да видим къде ще ми направят забележка, че трябва да спра. Да ви кажа, снимам обаче, понеже за първи път снимам толкова на едно място. И малко ме е страх. 47 лири. Банан. От тук се вижда по-добре. По-добре от тук да снимам. И долу по някакъв начин, ако мога да снимам цените и така нататък, ще ви снимам. Просто не искам да имам проблем. Ето. Тук по стълбите да слезем. И сега да ми го спирам. Тук имаше един, който продаваше до вчера
детски дрехи. Сега е дошъл някакъв с чорапи. Има хора, които не им потребна и се наложи да оставят. И сега така ще вървиме. Няма да говоря, за да не репетая покрай. Ще снимаме. Ето тук ропочки, гърски, така мецената, 50 лири и така нататък. 75 лири. Пазар. Обувките. Пантузи, блузи, чанти и така нататък. На времето бяха модата и аероплен. И така вървиме и гледаме какво има. Пазар. Колкото по-малко хвана хората в писата им, толкова по-добре. Тук взимам по-ниско. И сега няма проблеми. Дано да няма. И дано да ми идва гласа. Една и тая стопките са хубави. Какво си имам в момента и това не знам, ама. Защото гледам да не гледам. Каквото стане. Каквото стане.